Трипл кил. А, то не би го отчета. Квадра кил! Батъл бих 4 души в тоя файт, ти от ли си? Мале, те имат 3 души филнати. А, не, чакай, 2 души филнати. Джънгъл и сапорта са филнати. А пък топа е ОТП Лили. А, той ни от миналата игра. Това ни е Орна от миналата игра. Ай, шо не банна Юми, печагата. Той Ари ли банна? Лук са 1286 лева. Той сигурно ти гледа стрима за те. Флаш кю, бяга. Тия не ги физфайтваме. Играят Ignite Barrier. Аз не мога да дисмаунтвам тук, защото Алистър, ако има къл, мога да ми флаш кю веднага и да ме убият. И не мога да се спаса. Добре. Даваме им левел 2. Чилваме. Пазим се от комбо. Okay. Винаги, когато Алистъра тръгне да дашва, ти му отсекаш. Да, да, знам. И го проверяваш дали ще свикне да не цъка Q, защото той, нали, трябва да ги цъкне едновременно. И ако свикне да не цъка Q... Браво, Саша. А ако свикне да не цъка Q, мога да спреш да цъкаше. Защото само ще те дисенгейджва. Значи win condition-а ни е тази игра нито един път да не те хване лук с клетка. Ако нито един път не те хване лук с клетка, не мога да паднем. Браво, Саша. Колко се забави тази това, мамицата. Лошото е, че имат много състейн с тоя Доран на Дрейвън и с тоя Алистър пасив. Нямаме никакъв fight angle. Много е слаб тоя Алистър. Ама той е аутофилнат, да. Той е мидлейнър. Пресли, видя ли новата арена на Клипърс? Не! Къде е? Стив Балмър е кихнал. Всеки път залагам за победа. Психодиспансера всеки път залагаше на загуба. И така спря стрима, така че явно работи. Going hospital, moron. Мамо. Дрейва напочва да е out of mana. Между другото, остави Алистъра да скочи, ще ги убим. Стига Гарен да не е тук. Много състейни от ужасно. Да вземем още няколко лейва и си хвам. Много скучен ботлейн. Нито те могат да се бият с нас, нито ние с тях. Аз всеки път славям където ми падне една минута 600 000 точки, ти казвам, че тази стратегия работи. Е да, защото лига е вродено рандом. Това е фрист. Лейвън и слоу пушва, фокусира миниан. Нашите трябва да спечелят нещо. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Аз имам 3 стака, ама нещо бе да дисмаунтвам. Айде, Димедрев, благодаря за 17-ти гиф на цъпна са еротрата. Чай да...
Ева работа с тия стакове срещу Алиса. Чак само мога да маунтна. Айде, Шунко! Чакай, Яница май не е видяла. Опа. Добре. Това не го ли можем? Може да се храста. Не, мана. Това не трябваше да стане. Оф, древен левел 6. Не стигам ли левел 6? Ще ги държа да не бакам. Тегава игра. Взехме един гръб, май. Да, ма. А това са първи гръбове. Древана няма кил. Това е много хубаво. Много стакове му махнахме. Lost G Word of Adoration Stacks. Браво! Браво, Раят! Lost G Word of Adoration Stacks. Добър краш. Ням. Слоунът ни е максимално. Дева древа на зестака. Древана, като умре, не си губи всички стакове, нали? Никаква идея. Не с неграя древа. Имах толкова малко долу. Чакай, Ренгар е дед?
Как ренгаредът? Тиефани е много добър между другото. Началник някой от двата отбора има ли човек без скил? Аз. Само аз мога да бъда 0-10 тази игра. Но мисля, че този сезон имам само една игра с 10 умирания на Юми, така че... Нема да е 0-10 там. Три секунди от... Триста дами Чалистър, баси. Няма мана себе. Той има търстър. Много си ранайте на древен. Ого. Ей. Това е на шестин кръв. Давай. Мале, как няма мана. Е, това е. Найсу. Чукаме, чукаме. Много ясно. Взе го. Да взем код. Вземе. Си има много пари. Ааа, Ренгър за това наше. Как му е малигнал за да е толкова силен на Юни. Холи човек, она е игра, която стана дето не скара. Се случва за първ път такова нещо. Кое? С читерите. Ааа, за Вангарда. И смяташ, че да. Юми е скриптвала? Да. Защото Юми в матч историята си имаше две такива игри, Terminated. Със същия пич, който беше на Мити, който нашия Варус казва, че скриптва. В смисъл, толкова добър ли беше то? Не знам, може би е било мапхак или не знам. Нещо за Vision. То трябва да се прегледа играта да видим пинговите ми. Дали не са ковали някакви неща. Но не знам, защо чак на 35-та минута те скарват играта и не печелиш нещо. Губил си времето. Реално. И това някакво става в 3 сутринта, човек, аз направо насрах. Викаш, бандаха ли ме, какво за това? Не, не, за какво ме бамат? Отварил се, тъшак ли си през мен, бе? Ева, пича. Виде ли го какво направи Дариус? Не, бием се на бот. Ей, че молт на Укс. Той Ренгър ще направи.
Дрейва на 1-4 става. Какъв е криволак? Файн сме за сега. Ма как ми се пикае, човек? Как ми се пикае? Какво го спикае? Добре, гара наместил, недоволен съм. Това е няма флаж гара. Но това ми е първото умиране от 3 игри не съм. Развалиха стрийка. Дрейка го взехме ние. Бегай, бегай. Не си спра. Не си спра. Не може ли да фенеш такова? А, ударил се, какво прави? Страшен мисплей. Ай, дрейва на северна. Лъко. Дай сила за белия! Дай сила за белия! Не, ще чакам 30 голд. Той иска да играем. Там дарил са... А, едва две ново. Да. Трябва да убием гарана, няма след. Трипл кил! А, то не би го отчета. Квадра кил! Бате, убих 4 души в тоя файт, ти от ли си? Найс. Почти пента, заяви тая работа. И да беше пента, нямаше да ми го даде. Само втория и третия кил ми ги бъндълна. Дяги, Саш, дяги. Саш, взема и барона, бе. Цена ти е какво ще играш? Много ми е, много ми е добърта. Плюс това той не може да се пилва сам. Той играе Movement Speed TF, сега ще стане 16-то ниво. Играй като пълен помяр тот TF, много ме кефи. Той защо кой ще даме там? Това в теле?
Той е сплитнат, да не мога да ни дисенгейжи също. Обаче, един дара. И е фул. Тук трябва фоллоуът. Бак, какъв съм изгустирал на този герой. Холи фук, отвратително. Дрейк аут. Не, вижте, аз не препоръчвам десктоп, защото работя с тях. И G-Rex съответно. Работя с тях, защото ги препоръчвам. Обратното е. Таксна. Това го губим. Трябва да прешервам мид. Не мога да бекофнам. Ай, май бъд. По-скоро трябва да го деви. Ай да, просто не трябва да даваме мит for free. Те се плева, она ще идва. Въй, що спомниш, че ти е фулт, бе? Защото той пингна точно върху дрейвена. Не, ма той ще шултне, не? О, не, той е психопат. Мале, и дори оцелих лукса, човек. Измежду всичко това оцелих лукса. Какъв съм уродляк! Бате, какъв съм уродляк на лига! Ти от ли си ми тай го? Как ми се пикае? Давай, Рабадон. Не. Юми не скейлва добре с АП. Юми правиш предмети, които правят неща. Това е цялата работа. Искаш предмети, които правят, а работи. Най-вече демидж. Имаме дрейк. Пресли, ако знаеш добър гимбъл за телефон, DJI Osmo. DJI Osmo 5. Мисля, че е новото Osmo. Добре, ти е наш пред... Грифият, Саше. Бързо към тях. Слагай го тоя прешър. А така. Този няма къде да бяга, дори няма да го лутвам да... Ба, колко да нещо направи изкъст. Мислиш ли да играеш Deadlock? Не знам, в принцип. Не е много моето. Я го уби то. Просто го уби. Дам Саша го уби. А, ти губи. Браво, Саша. Умееш ги. Айде.
О, тя му го спекая, аз много се пекая. Аз много ми се пекая. Ех, майко, как ги набихме! Помниш ли Abyssal Scepter? Естествено 80 AP Magic Resist Magic Penetration. Най-добри айтъм. Аре, кога ще стана ранки едно, бе, човек, бе? Бате, аз съм 9-1-12. Забавлявате ли се на комикс чамповете, чат? Слушай ми статуете на победите. 2-1-6. 8-0-28, 0-2-21, 2-3-21, 4-0-15, 1-0-11, 9-1-12. Holy f***. Халериас. Халериас. Дай.